КТС Транспорт Сервис Интернационал. Вашият надежден партньор за транспорт на стоки в страната и чужбина. Гигалайнер. Поради 1,5 пъти по-голямата товароносимост в сравнение с конвенционални товарни комбинации в тежкотоварния трафик се опазва околната среда и се осигурява безопасност. Намаленото движение на товарни автомобили по пътищата понижава опасността от пътно-транспортни инциденти. Да направиш от 3 камиона 2 означава по-малък разход на гориво и CO2 замърсяване. В същото време той остава гъвкав при използване. В няколко стъпки може да се превърне в конвенционално съчетание от ремарке или полуремарке, с което да отговори на нуждите на разпределителния транспорт. Стандартно полуремарке, брезент. Освен познатите ни опаковъчни единици на палети, могат да се извършват и тежкотоварни транспорти директно до мястото на преработка, посредством приложението на полуремарке с тристранна щора. Поради възможността за отваряне на брезента от всички страни, могат да се товарят и разтоварват строителни компоненти и машини на всяко едно място. Транспорт на контейнери. Стандартните транспортни контейнери, като например 20 и 40-футовите морски контейнери, ви предлагат редица комбинирани транспортни решения с всички транспортни носители по целия свят. Без да е необходимо преместването на намиращата се в контейнерите стока в складове, контейнерът може да бъде преместван посредством специализирани кранове по транспортни носители, като кораб, железница и камион. В резултат на това пестите време и разходи. Хладилен транспорт. Чувствителни на температурни промени стоки, като например хранителни или опасни стоки, се транспортират посредством високотехнологични навигационни системи в постоянно контролирана охладителна транспортна верига от самото производство до крайния потребител. Приложението на преградни стени позволява транспортирането в различни охлаждащи зони. Товарни летви, които могат гъвкаво да се регулират на височина, позволяват натоварването на 2 етажа и осигуряват оптимално оползотворяване на пространството. Съобщения за безопасност, които се изпращат до съответните места по поддръжка още при възникване на нарушение, водят до почти нулеви щети по охладените товари. Транспорт за автомобилната индустрия. При синхронизирана с търсенето продукция като Just in Time или Just in Sequence се произвежда и доставя точно определен материал в съответното количество и време, според необходимостта от изпълнение на поръчките на клиента. Принципът изисква точна координация на движението на производството и материала по веригата на доставка. Като част от тази верига за доставка се грижим посредством високотехнологични навигационни системи за доставка по план във всяка една фаза на транспорта. Модна линия. С цел опазване на околната среда и оптимизиране на процеса на производство, изработените от текстилната индустрия продукти се превозват в окачено състояние. Монтираните стени с отвори, на които могат да се закачат греди във всяка необходима позиция, позволяват товарене в окачено състояние, направо с закачалките.
Надеждността си има име.